Господин Трънски, какво ви насочи към бойното изкуство? Много давна беше там. Насочиха ме обстоятелствата, съдбата и в началото беше помогни на приятел. Каузата дойде, когато се срещнах с човека, който преобърна изцяло, може би, една значителна част от моя живот. Това беше първия корейски инструктор, който аз виждам в този момент. Той беше гражданин на Северна Корея за много кратко време. Но в началото беше на шега. Учредихме 4 човека, една секция. След месеци учредихме клуб. След няколко месеца учредихме още 12-13 клуба. И накрая тази наша забавление хобби в началото се превърна в една федерация по таеквондо ITF, наречена Атонгил, в Апракс 89. Така че съдбата беше много благосклонна към мене и това беше началото, което вече няколко десетилетия още не мога да изляза от този начин на живот, който го получих тогава. Да, битува в обществото едно схващане, че критикуващите и заразените от тази кауза, наречена бойни изкуства, са една затворена общност. Нямат популярността на други спортове или на някои други изкуства. Трябва ли да ли това мнение? Мисля, че има развитие. Аз нямам еднозначен отговор, Тони, за това битуване за затворена общност и както нямам и еднозначен отговор какво разбират тези, които проповядват това твърдение под наименованието бойно изкуство. Изкуството не знам дали непременно би трябвало да бъде масово. Нека да се върнем и да погледнем останалите изкуства. И в България, и в световен мащаб. Кое е масово изкуство? Къде художниците са повече от бояджиите? Къде? Изкуството е определен начин на мислене, определен начин на живот, което или не е достъпно, или не е в социалния закон на страните. То винаги е рядко. Това е изкуство. Каза, използваш думата кауза. Аз приех като кауза в момента, в който се запознах с принципите, с моралния кодекс, с философията на таеквондо. И се оставих да бъда убеден по най-убедителния начин от първия мой корейски учител Ким Чолман, който беше един млад мадрец, който по най-достъпен начин ми показа предимствата и превъзходството на този начин на мислене, на тази ценностна система, която проповядва изкуството таеквондо. Подчертавам изкуството, а не спорта. И това нещо не ме освобождава и до днес. Що се касае до кои, освен него, значи не са много, но никога няма да забравя една голяма личност за мене и за България, смятам, и за Европа, личност в моите изкуства. Това е покойният доцент Цветан Цветанов, който беше един обединител, един пропагандатор на всичко това, което в момента наричаме
бойни изкуства в България с всичките проявления и резултатите, които получихме в тези години. Това са ни велики хора. Аз страхувам се да не пропусна и великия Иван Слав, който знаеш, че беше дълги години наш почетен председател. Беше ерудит, който по най-добрия, аз сигурно няма да намеря най-добрата дума, защото не съм и така добър оратор, който го прилагаше в живота, на практика всичко това, което е събрано векове в понятието бойно изкуство. И човек с обществена позиция, както е модерно да се казва сега, със сигурност контактува с много родители на деца, които имат желание да спортуват. Как първо, чисто технически, коя възраст е подходяща според теб за децата да започнат занимания с бойни изкуства? Има ли разделение за пол, начало степен на образование, какво семейство произхожда, с какви традиции, отношението към спорта, наклонността на детето? Достъпни са най-общо казано бойните изкуства за децата? Значи, опазил ме Господ да се взема на сериозно, да получавам или да давам съвети на родители, на деца, които трябва да решат дали да практикуват така бойно изкуство. Аз ще ти кажа как аз убедих, значи, моята жена, която е съпруга и майка на деца, да избере и да предпочете, значи, така, моите деца да се занимават с бойните изкуства. Това е практически съвет, че бъде полезен. А нека родителите сами да си направят сметка, защото те имат най-добре, познават своите деца, техния менталитет, техната нагласа, ако искаш даже и физически качества. Значи, всичко това, което се събира в философията, още от времето на династията на Су и преминава през теченията на всичките проявления. Аз говоря за олимпийското таеквондо и за таеквондо като въобще в България. И което отличава от останалите спорта. Това е начина на живот, който превръща тези деца в активни личности, които, приемайки всички тези канони, ако искаш, на бойното изкуство, и ги отделям с една невидима стена и ги предпазваме от най-лошите пороци на днешното съвреме. Това е проституцията, това е наркоманията, това е бандитизма, ако искаш, в по-късен. Не позволяват тези принципи на децата в тази възраст да приемат лошото като добро, всеки си отива и взема това, което му е необходимо от бойното изкуство. Един приема принципите, един приема техниките, един приема висшето майсторство. Но всички намират това, което удовлетворява и тях, и техните родители, и обществото, за да се превърнат, защото те ще са много малко време деца, а те цял живот ще са лични. И за това, ето вземи, ако искаш едни сравнения в Министерството на спорта, и може да си спомниш за някой наш
състезател или треньор, който не е завършил висше образование, Трудно ми е. който да употребява алкохол, който да е пласьор на дрога. Искам само едно име да... И нека така родителите да си преценят, а какво ще направят за своите деца. Дали ще гонят непременно като самоцел, а шампионски амбиции, защото обикновено родителите си прехвърлят своите амбиции на децата си или ще подготвят своите деца за активни граждани в обществото, в което живеят. Как виждаш бъдещето на бойното изкуство? Всичко ли става от бойно изкуство спорт? Всичко ли става за продажба? Така да го кажа. Аз по принцип съм голям оптимист, но това, което наблюдавам, промяната на социалния закон в обществото ние в момента, в което живеем, ако искаш и от социалното положение, материалното положение, финансовото положение, наредбите, правилниците, лека по лека втората част на наименованието бойни изкуства, лека по лека започва да отстъпва назад за сметка на комерциалното, за получаване на определени резултати за много кратко време. И за жалост ние не можем да бъдем остров в едно общество, което виждаш в какво положение се намира обществото в всичките му измерения. Така че и тук е момента да опазваме Господ, да ги съветвам, но да им препоръчам на преди да решат дали да се занимават техните деца с бойно изкуство, да проверят кой ще обучава техните деца. Значи няма лошо бойно изкуство, няма лошо спорт. Важно е кой и по какъв начин ще допринесе за развитието на техните деца. Имаме примери в двете посоки. Но слава Богу, за сега, като гледам и качествата на треньорите на клуба, на личностите, на големите шампиони, слава Богу, още процеса не е започнал и се надявам да се забави колкото може повече за замитането на изкуството под миндер. Най-тежкият въпрос, най-накрая. Какво ти дадаха в крайна сметка и какво ти взеха? Аз съм щастлив човек, защото мисля, че получих неколкократно повече от моето пребиваване в развитието на българското таеквондо. Аз смея да кажа на европейското и на световното. Ти знаеш, така дълго време бях и член на Световната федерация на Европейския съюз. Много повече ми даде, и то не в материални измерения. Аз съм получил всички най-големи награди и на Световната федерация, и на Европейския съюз по таеквондо, и на Олимпийския комитет българския. Най-голям нещо, което аз получих, това е оценката на родителите на тези деца. Мястото, което заемат нашите бивши и настоящи възпитаници в развитието на нашето общество, и мисля, че нашия труд не е отишъл на вятър. Има много примери, знаеш ги така по-добре от мене. Това ми е най-голямата оценка. Че ние възпитахме хора, които са активни участници в обществото, които предизвикват събитията, а не ги следват. И мисля, че си заслужаваше и дългите години непрекъсната работа, и средствата, които сме влагали, и нервите, ако искаш, но това са такива приятни трудности на фона на резултатите, които взимаме в момента. Това е най-голямата награда. Много повече получих от това, което дадох. Благодаря за това.